Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Светослав Стойков се интересува от това, защо се получи така, че в едно състезание колата на Люкляр, Ферари SF23, имаше две повреди на стандартната електроника за управление на автомобил при позволени две електроники по време на Гран При на Бахрейн. Двигателят е тестван толкова дълго време на тест, в крайна сметка три отбора използват наистина подобен тип задвижваща система, като тази, която имаше във Ферари. Значи първо, не е съвсем сигурно, че двата EQ блока са се повредили в автомобила на Ферари. Наистина, единия беше сменен преди така същинската част от уикенда, най-важният момент от уикенда. Беше сменена и батерията и разрешени от правилата са два компонента в тази сфера в хода на сезона. Дали обаче са били повредени единия и другия, според мен не е съвсем ясно. Ако се наложи използването на трети, със сигурност ще има наказание. Такива са просто правилата. Но според това, което Ферари дадоха като информация, или по-скоро част от медиите и то-скоро по-точно италианските медии стигнаха до тази информация, става дума за проблем при отпадането на шарове в състезанието, с окабеляването, с връзките, вероятно, между самата управляваща електроника, батерията и управлението на автомобила. Честно казано, не стана съвсем ясно от какво проистича проблема от една страна, защото те казаха, че това не било човешка грешка, може би има някакъв дефектен кабел, който при тези вибрации, които се получават при движението, примерно на четвърти или на десети завой, по един или по друг начин е имал някакво прекъсване на електрическите вериги. Ако това се случи, има защити, които примерно задействат цялата система да бъде изключена и тогава колата просто умира на пистата. Но, пак казвам, това не значи, че самите блокове, електронни блокове за управление са били дефектни. Знаете, че EQ инсталациите във всеки един автомобил идват от McLaren. Те са стандартни, произвеждат се от McLaren Supply Electronics, което е по-различна фирма от самия отбор, още от 2008 година. И те подписаха един нов контракт с FIA до 2300 година стандартните електронни блокове във всеки един болид да идват от тях. От влизането в сила на първия контракт 2008 година до края на миналия сезон, 1 500 000 състезателни километри са направили тези електронни блокове, които, разбира се, се развиват през годините, без да имат никакви дефекти. Самия блок, разбира се, също може да е дефектирал, но едва ли и двата. Така че сега с един блок да изкарат от тук до края на сезона, ако един е дефектирал, също е доста трудно. Просто ще разгледат много внимателно причините за тези проблеми, които имаха. Може би добрата новина за Ферари в цялата тази ситуация е, че проблема не е, както първоначално стана ясно, в самия двигател с вътрешно горене. Тогава пак се поставят под съмнение методите, които те имат за контрол над качеството. Тук по-скоро може би трябва да се преразгледа инсталирането на всеки един компонент как протича, защото те наистина смениха батерията и EQ-то по време на подготовката за самото състезание. Знаете, че това става, разбира се, под контрола на FIA, напълно е законно, дори и в сложните модерни условия на Формула 1 можеш да смениш някои компоненти с идентични, смисъл като качество. Не можеш да сложиш нещо по-силно, по-различно. Така че много е интересна темата и според мен тя тепърва ще се развива, но пак казвам, няма ясни доказателства, че двете кюта са повредени в колата на Шарл Люклер. Може би обаче да има подобен проблем и ако естествено се наложи поставянето на трети компонент в хода на сезона, това ще доведе до наказание. Не, че не сме виждали и по някой път нарочна смяна на някой компонент и на удобна писта, за да може всичко да приключи по-удобно до края на шампионата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.